както се казва, обратна реалността с нашата COVID реалност, в която живеем от доста време. И да ви кажа нещо, което така дори и мъничко е положително днес, и това е, че броя на новозаразените е по-малък в сравнение с предишните дни. Около 3900 са те. Здравният министър днес съобщи, че реално запазваме тези мерки, които до този момент са установени. И дай Боже, така прогресивно да намалява тази бройка. Но по тази тема искам да ви кажа една така стряскаща новина. Това е новината, че Дания е в процес на това да умъртви 17 милиона норки, защото смятат, че в тях е открита мутация на COVID. И всъщност те твърдят, че основната бройка на новозаразени в тяхната държава идва от хора, които работят в тези ферми, където се отглеждат норките. Така че предстои умъртвяването на 17 милиона норки. Искам да ви кажа, че преди 2-3 месеца в Испания също умъртвиха около 100 000 норки. Така че положението никак не е добро, дано не се наложи и нас да ни умъртват всичките за това, че потенциално разнасяме вирус, защото за мен животните и хората трябва да бъдат така, да бъдат уважавани по един и същ начин един от друг. Проучване, което направих, е кои животни реално са предразположени да се разболеят от COVID и да носят тази зараза. И сега ще ви кажа как стоят нещата. Разбира се, белка, порове, нещата, които, животните, които са от семейството на норките, са най-опасни. След това нещо, за което Гала ще ви се разсърди, но котките са опасни. Те биха могли да пренасят заразата. Хубавото е, че котките не излизат на разходки навън, така че реално те няма откъде да е хванат, освен от нас. Точно така. Все пак искам да ви кажа нещо. Както ние обвиняваме животните, че те пренасят, преди 2 месеца в зоологическата градина в Нью-Йорк имаше една тигрица, която се казваше Надя, ако не се лъжи. Тя се беше заразила от човека, който влизаше да я поддържа и да я храни. Така че ние също сме виновни точно колкото и животните. Кучетата не разпространявали толкова много вируса, но новината е, че тези животни, които са с антитела и могат напълно спокойно да живеят, са кокошките и патиците, така че се надявам аз да бъда спасен от този COVID. Жирафа в Софийския зоопарк и той. Да. Да, като я няма кисти, веднага я захапа за жирафа. Много ти отворен, така. Сиар тест на жирафа. Представяш ли, ако трябва да му бъркнат в гърлото? Колега, там колко обичаш животните, Никол, че това ти е болна тема. Искам да те зарадвам с една позитивна новина, също свързан с животни и с COVID. Искам да ви срещна с ламата Уинтър. Това е една 4-годишна лама от Белгия, която в момента е суперзвездата в животинския свят, нещо като Мик Джагър в фауната, защото тази лама е била изследвана от белгийски учени, които са намерили в нея нещо супер ценно, Анди. И това не е текила. Не. Ами, намерили са в тази лама антитела, които борят редица вируси, включително и коронавирус. И в момента учените се опитват да съединят тези антитела с човешки антитела, да не ги вкарат на нас, за да можем да изградим имунитет. И се очаква до година да имаме ваксина от лама, което хем звучи супер странно. Хем през тази 2020 да имаме ваксина от лама, ще ми се стори на мен най-нормалното нещо на света. Като нищо, искам да ви кажа още любопитен факт за ламите. Не знам дали знаете, но в щатите, ако докажеш, че имаш депресия или anxiety, можеш да си вземеш терапевтично животно и да влизаш в ресторант с него, и едно от тези животни е лама. Тоест, ако ти кажеш, аз не се чувствам добре и тази лама ме кара да се чувствам добре, можеш да влезеш в някой скъп ресторант с нея. Добре, не, лами. Давна защото се говореше, Жорка, че в кръвта им има антитела и че могат да бъдат използвани за създаване на ваксина, ама явно продължава само да се говори, щом. Те имат много, много странна кръвта, им е много странна, много наситена, не се сещам с какво, тъй като нали знаете, че те живеят на 3-4 хиляди метра височина. Да, и абсолютно нямат проблем с високо планинското. Ламата ли плюеш, ако я закачаш? Да, да. Ламата. Камилата. Иначе, и ламата. Еми хубаво, не може да ходим да и бъркаме в носа на това, докато ни наплюя да ни се изплюка така хубаво на лицето и вече сме с антитела и готова работа. Както в кръвта са антителата. Е, т.е. пак само по полов път се предава, така ли? Само за удоволствие ще го правя. Дарко, моля те, купи някакъв по-човешки вид, още повече очакваме. Беше ми казал нещо много
интересно. Да. Сега в този вид, да. Сега. Ето. Добре, добивам един човешки вид. Искам да ви представя, знам, че на скалата е любимец на много хора от вас. И сега, дами и господа, заключението. Скалата е мека. Каквото и да означава това. Скалата е мека, но душата му е мека. Той сподели едно клипче, това вече сериозно, сподели едно клипче, което наистина е разтапещо сърцето клипче, в което едно момченце просто отказва да се откаже. Той е каратишче, казва се Феникс, неговата майка е засняла клипчето. И сега той опитва да счупи една дъска, но дъската първия път го побеждава. И той се разплаква, той все пак е само на 5, а следейки по, нали, децата, аз виждам какво имам, такова си имам им вкъщи, като не може да направи нещо от първи път, то се разплаква. Обаче, вижте сега какво означава правилната мотивация на треньора. Тека хитрина, която прокарва на точния момент. Какво означава правилната подкрепа от съотборниците, работата в екип. И детето продължава, въпреки насълзените си очи, продължава да се бори с тази дъска и най-накрая, уважаван от треньора, обаче треньора го кара постоянно да го гледа в очите, като му говори, за да е сигурен, че го чува какво му казва. И най-накрая успява да счупи дъската и това е наистина много красиво, много мило. И колко е важно да имаш такива хора, които да те мотивират. Аз съм тренирал карате и до ден днешен приемал моя треньор Спас Пасов като един, как да кажа, един морален родител в живота ми. Ами, Дарко, аз също ми помогна малко, обаче както се зарадваха всички. Да, помогна му в правилния момент, когато вече, нали, точно когато трябваше да му помогнем, помогне. Тази малка хитринка, тази малка благородна лъжа, обаче колко много насърчи това дете и съм сигурен, че наистина живота на това дете от тук нататък ще бъде друг. Сигурен съм. Да, Дарко, това дете може да порасне и да стане един много, много известен тиктокър. Представяш ли си се? Браво, Ан. Браво. Как така съм? Не си бяхме представили това, обаче сега вече. Да, това са мечтите на много деца, като порасне. Мога ли да се върна? Знаеш колко... Те всъщност и много деца си имат достатъчно много последователи преди да, и преди да пораснат. Така, в TikTok, приятели, аз откакто вече 11 или 12 ден, кой вече не знам, не съм излизала от вкъщи, сериозно се замислям да доразвия своят TikTok профил. Казва се там, че не само повтаряне на безсмислени и глупави танци, но има много интересни поредици за бижута, така да се каже. Жалко, че наистина Криси не може да се включи да чуе какво изумително нещо откриха колегите в... Също опита, Криси, ако не чуваш, опита и пак да се свършиш. Да влезе в линка. Да, значи, момичета и момчета, има един профил в TikTok с 10 милиона последователи, в който едно момче има уръче, с което проверява дали годежните пръстени на преподавателките му са от истински диамант. Значи това е поредица от близо 10-12 клипчета, в които може, когато ги гледате, чувате на заден фон как момченцето се приближава към твоята преподавателка, казва, вие сте сгодена или женена, имате годежен пръстен, да, това диамант ли е, да, може да проверим, снима и с уръчето разбира, че някои от пръстените, които проверява, са с фалшив камък, т.е. не са истински. След което някои клипчета, които имат повече гледания, включват обаждането на съпругата към съпруга, която му се кара, нали, как може фалшив пръстен и така нататък. Така че... Ти не се готви за професионален крадец, бе. Чудно ми е как и защо е стигнал до точно такива неща да кача, но очевидно има страшно много гледания. Близо 50 милиона гледания имат всичките общо, всичките видеа, които е качил профил. Така че явно... Минимум. Има интерес към това нещо. Защо го прави, аз не мога да си обясня. Защо някой се подарява фалшив? Ти имаш ли го тези пръстите, Никола? Аз не съм попитала никога. Имам. Има как. Проверявала ли си го? Никога не съм го проверявала, обаче проверих
реално ми се струва много абсурдно това да заложиш така едно задължение, че годежният пръстен трябва да бъде задължително с диамант. Та проучих откъде въобще произлиза тази традиция. Има една голяма фирма, която няма я в България, затова мога спокойно да я кажа. Казва се De Beers. Всъщност тя е основана 1888 година. Тогава по това време абсолютно монополитна, държи 85% от пазара на диаманти. 1939 година тази фирма прави някаква много бляскава и красива реклама, в която предимно присъстват само в началото момче, което предлага брак на момиче, и през цялата друга част от рекламата е момичето с годежния пръстен, целият с диамант голям, хубав, и всъщност те залагат така основата на това задължително годежния пръстен да бъде с диамант. Криси! Не знам дали задължително трябва да е с диамант, да, има такава традиция, но пък Никол, че ти каже, че е диамант, защото ти кажа, че не е, служава да го щипне с пръстена по главата. Так, на реклама получаваме така, не стига, бе! Тук направо не знам, че не е с рекламата, надявам се, че не си обаче не е съм мислила.